Здравейте, мили хора! Добре дошли! С вас е Фрея. Днес искам да ви разкажа за един много магичен ритуал, който с Манон ви предлагаме да направим за вас. Тези от вас, които решат, могат да се свържат с мен, други, които решат, могат да се свържат с Манон. Това ще бъде лично ваше разбиране и усещане. Какъв е този ритуал, за който говоря? Ритуалът се прави на Остара и приближава този портал, който се отваря в колелото на годината, който се нарича Остара. Това е на 21 до 23 март. Този ритуал се прави в диапазона от Остара до следващите, там ние знаем точно колко дни. И в този период се посява всичко това, което ще израсте и което ще дойде и ще се случи при вас в годината. Този ритуал аз и Манон го правим за пореден път, познаваме го и ритуала работи много добре. Какво представлява самия той и какво може да ви помогне? Първо, това е ритуал за посаждане на семената на всичко ново, което може да дойде в живота ви. Второ, това е ритуал, в който се прави много сериозна енергетическа чистка на всичко това, което присъства в живота ви, което не бива да е там. Самия ритуал е обръщаме се към Бога и богинята, които са главни действащи лица за порталите, които се отварят в годината. И заедно с тяхната енергия ние всъщност движим колелото на съдбата напред и творим много и най-различни неща в живота си. Тук се работи с колода Ленорман, работи се с цялата, с пълната колода и какво всъщност се случва. Тоест, всеки от вас, който има желание и иска да си направи такъв ритуал, специално за него, ние ще го направим, т.е. всяка от нас. И тук в случая палим една бяла и една синя свещ, една за Бога, една за богинята. Съответно на алтара се разполагат снимките на Луната и на Слънцето, тъй като едната е женска енергия, а другата е мъжка. Централно на алтара стои карта Дом, тъй като това е домът на хората, за които ще правим ритуала. И отделно тук имаме две от холограмите, това са мъжът и жената в колодата на мадам Ленорман. Това ще представлява, да речем, нашата клиентка с нейният съпруг. Ако тези хора имат деца, тук по средата можем да сложим карта дете и тя ще сигнифицира техните деца. Оттам нататък какво се случва и какво всъщност ще правим. Започваме да строим мандала, която ще бъде с цялата колода и как се случва цялото нещо. По време на целия ритуал аз ще наричам и ще обозначавам всяка карта какво носи в живота ви. Тоест първа карта, това ще бъде карта Конник, слагаме на алтара и започвам да наричам да дойде ново начало в живота ви, да се сбъднат и да се случат хубави нови начинания. Всичко това, което стои стопирано в живота ви и не може да допринесе нещо да направите, пък стои запушено по някакъв начин, не можете да работите за него. Нещо, което искате да се развива, пък то е спряло. Всякакви такива нови начинания да се вдигнат от мъртва точка, да получите известия, да получите документи, да пътувате и така нататък. Втора карта Детелина. Да бъдете закрилници на фортуна, да дойде късметът в живота ви. Следваща карта Кораб. Да дойдат големите ресурси в живота ви. Това е една от картите за пари в Ленорман. Да държите хоризонта пред очите си винаги, да имате мащабно мислене, да знаете повече, да можете повече, изобщо да инвестирате повече в живота си. Карта Дърво е следващата. Да бъдете здрави. Това е карта сигнификатор за здраве в Ленорман. Да бъдете здрави, да бъдете свързани с рода си, да получавате поддръжка от вашия род. Стигаме до една от сложните и трудните карти, която говори за негативни събития в живота ви. Нея я отделяме в страни. Следващата карта също е сложна и трудна. Това е карта Змия. Нея също я отделяме в страни. Тук в случая при отделянето в страни, тук после ще се чисти негатив в холограмата на тези карти. Сложна, трудна карта Ковчег отново отделяме в страни.
Карта букет. Това е, тук ще наречем в холограмата на карта букет, да дойде щастливо ново начало, романтика, щастливи влюбвания, подаръци да получите от съдбата. Следваща сложна трудна карта коса и отделяме на страни. Картата на метлата също отделяме в страни. Карта сови също отделяме в страни. Тези от вас, които се занимават с езотерика и с магически някакви свои способности, тази карта можем да оставим и да я наречем. Тя да ви носи магическо знание, да можете да работите с тънките пластове. Иначе не е подходяща. Карта дете, ако хората искат да си имат детенце, можем да я наречем и да я наговорим хората да си имат детенце, да умножат семейството си. Следваща сложна трудна карта лисица. Обираме към негативните карти. Сериозна холограма, една от най-силните, карта мечка. Да имате финансов просперитет, да имате закрилник, някой, който да бди над вас, да сте защитени, да имате опора. Вашия шеф да се отнася добронамерено към вас. Вашият мъж също. Следваща много щастлива карта звезди. Да имате сбъднати мечти, да работите с талантите си, да можете да бъдете успешни, креативни, изобщо да постигнете мечтите си, да имате закрила и опека от висшите сили. Следваща щастлива карта. Штъркели. Да дойдат щастливите случки във вашето семейство. Ако искате да си купите нов дом, то да се случи. Ако искате да се преместите някъде, то да се случи. Ако искате да създадете семейство, да намерите ваш партньор, за да създадете такова, то да се случи и да дойде. Следваща прекрасна карта куче. Да имате щастливи приятели, с които да имате хармонични взаимоотношения. И те да ви помагат и да ви обичат и винаги да има прошка между вас. Следващата стабилна карта кула. Да имате успех във всякакви институции. Така малко ще наклоня, за да може да се вижда. Да имате успешна кариера, кариерно израстване. Всичко това, което ще нарека по карта кула. Тук няма да изброявам всичко. Следваща карта градина. Да сте вписани в социума, да имате достатъчно контакти, да сте популярни, името ви да ви се чува. Изобщо да имате успех в обществото, в което живеете и работите. Сложна, трудна карта планина. Не я обираме в страни. Картата на възможностите и на кризата при всички положения оставяме, защото когато сте на кръстопът и не знаете на къде да тръгнете, тук ще нарека да намерите правилните решения и да знаете винаги на къде да вървите. Сложна и трудна карта мишки. Обираме в страни. Това ще се случва за абсолютно всеки човек. Така ще се строи цялата холограма заедно с наричането на картите. Картата на любовта, да има щастие, да има любов, да има сексуалност. Тези от вас, които искат щастлива хармония в партньорството, то да се случи или да се запознаете с някакъв нов човек и така нататък, всичко това да дойде. Картата на сключените договори, бракове, стабилни, нерушими неща, това е карта пръстен, всичко това да дойде при вас. Да има щастливо съжителство, постоянен договор, увеличение на заплатата и така нататък. Това е картата на знанието, на магическите способности, на парите, които идват по банкова сметка, на завършеното образование, успешно положените изпити и един куп други неща. Тук това ще назовем в самата карта. Тук да бъдете информирани, да бъдете снабдени с всякакъв вид информация, документи, да получавате правилната информация, да знаете как да я извличате. Да има щастие до старини, да има хармония, да имате кариерни успехи, да бъдете разпознаваеми в обществото, да достигнете до много високи нива и хората да ви виждат и да ви почитат, да ви уважават. Изключително щастлива карта лилии. Карта ключ. Да дойдат съдбовните добри изменения във вашия живот,
да дойдат новите възможности, да държите ключове в ръката си, за да можете да отключвате нови врати, да влизате в високи, по-големи нива в живота си. Изобщо една от най-ресурсните карти. Тук, в зависимост от това всеки какво има нужда, можете да кажете от какво имате нужда, за да бъде упоменато в самата мандала. Карта Риби, да имате просперитет, това е карта на финансите, да имате пари, да имате достатъчно, да имате спестени, да имате ухолство в живота, да можете да си купите всичко това, което искате, да бъдете щастливи, напълнени, да имате духовен растеж, да заработите за себе си, ако това е вашето желание, да бъдете успешни и резултатни. Карта Котва, като сигнификатор на работата, да имате постоянна работа с непреривен растеж на доходите, тя да бъде такава, че вас да ви удовлетворява в семейните романтични отношения, те да бъдат стабилни, да сте си верни един на друг. Изобщо всички позитиви по карта Котва. И последна карта Кръст обираме при негативните карти. Така построена тази мандала, тук през цялото време ще горят бялата и синята свещ. Всичко това наговорено. Тук вече следват магическите действия, с които ще отсечем самият негатив. При карта Облаци ще отсека болка, страдание, ще разсека връзка, която имате с бивш човек, партньор, от когото не може да се откачите. Да спрете да мислите за него, да спрете да подценявате себе си, да се чувствате недостатъчни, да изчистите някаква мъгла, хаос в главата си, да не знаете точно за нещо, на къде да вървите. По карта Змия ще отрежа и ще изчистя с моето атаме, с магическия ми нож. Нелоялна конкуренция, нож в гърба, когато някой копае под вас, любовницата на мъжа ви, един куп злобни и недобри хора покрай вас, притворци, хора лицемери, които всъщност имат собствена стратегия да ви вредят. Лоши клюки зад гърба ви, идващи от приятелка, добропожелателка в кавички или от вашата свекърва. Тук ще ви помогна да започнете ново начало и да отсечете злоба, която има в живота ви. Нещо, което е на път да си тръгне и трябва да ви помогна вие да затворите тази врата. И още много други неща. Тук ще помогнем на кармичните събития да се движат по-меко и да няма толкова силен ефект върху вас. Каквото трябва да бъде отрязано и то да си замине. Тук ще отрежа сплетни, скандали и когато някой ви напада, и то невъздържано, агресивно, без вие да го заслужавате, изобщо всякакви конфронтации на работа, в дома, с разни незрели хора, които просто буйстват и си избиват агресията някъде другаде. Тук ще премахна коварство, лукавство, някой да се опита да ви измами, да ви измъкне вашето изпод носа. Всякакви притворци и лицемерни хора отново. Тук ще премахна блокажи, които имате, такива, които от дълго време в нещо не можете да пробиете или за някъде сте се... Някъде някой ви е заклещил, закотвил, да, това е карта Планина. Тя обикновено блокира човек някъде. При карта Мишки ще се избавим от безпаричие, от чувството, че човек няма достатъчно в живота си, че е беден. Програмата за бедност ще отрежем. Ще премахна ситуации и хора, в които някой яде и пие за ваша сметка на вашата трапеза. Консуматорско отношение на хора около вас, когато просто ви изваждат душата, но обратно с хастара. И при карта Кръст отново ще помогнем за кармични ситуации, когато има нужда нещо да бъде оставено в миналото и да разберете по-лесно и по-добре кои са вашите кармични задачи, по-леко да си носите кръста за всичко това, което ви е предопределено. Изчистването на този негатив ще го направя с моето атаме. Има си специален начин как се борави с всичко това.
след което де-факто аз ще си почистя тамето с восък и оттам нататък имам ангажимента да изнеса и да изхвърля по правилата на магията този восъчен остатък. След което, когато вече негатива в живота ви е изчистен, ето тук върху ултара, тези карти аз имам грижда да ги отнеса и да ги прибера на друго място, за да не стоят тук при светлата чистата енергия. Ето тук отгоре върху тази мандала, докато свещите горят, аз ще сложа луковица или семена на някое красиво цвете. И те ще стоят така, докато свещите изгорят. И те ще се заредят с магическата енергия на цялата мандала. А иначе, върху всяка една от тези карти ще поставя допълнителна свещичка, за да активирам енергията на всяка карта. Да, тук една, изобщо на всички карти. Тук ще се подредят близо 26,7, не знам точно колко свещички. Така, докато горят самите свещи, аз имам грижата да отправя призоваване, послание към Бога и богинята, те да отворят път за всичко това, което аз съм нарекла. Ритуалът е много мощен, проверено е, много хора, на които съм го направила, имат растеж в живота си. Много повече работа, много повече договори сключени, много повече процъфтяващ бизнес, хората си купуват жилища, защото работят и са успешни, семейства се умножават, намират си партньори и така нататък. Самите обратни връзки на хората говорят достатъчно. И така, мили хора, ако желаете да си поръчате този магичен ритуал, за да засеете с тези семена или луковици новия градеж в живота си, всичко това, което можете сега да го посадите и то чрез тези магически семена да носи магията на този ритуал в живота ви и да имате щастие, здраве, равновесие, финанси увеличени, партньор и така нататък, всичко, което говорих до момента, заповядайте, можете да си поръчате този ритуал, може да пишете на някой от разписаните контакти под самото видео, дали на Манон, дали на мен. С удоволствие можем да направим този ритуал за вас. Съответно, пишете ни във Viber, моля не ни звънете, пишете, за да ви дадем допълнителна информация относно стойността на ритуала. Така, след като направим този ритуал, тези семена или луковица, ще изберем какво да бъде, ще ви ги изпратим и съответно в стойността на ритуала е включена и доставката, тъй като те ще дойдат от Испания. И така, пожелайте си, за да може и Вселената да ви даде. Всичко най-добро пожелавам и до скоро!